Минала за една питчица. Дръжи. Закрепи. Виж Сасо! Чакай малко. Сасо! Дари, айде ва насам. Сасо! Бъде. Той ще те вика за плец. Сашо сега снима, няма да те обърне. Виж мамо там. Виж мамо Я там, си вземи къде гирляндите. са нещата. Сасо! Я виж мамо там къде е. Чакай малко, момчиле. Къде? След малко. Здраве. Няма да се държиш за мен. Подай нещо там да сети да пойде. Знае тя, знае. Е, хареса си май нещо. Хлъзга това. Червеното, дари на бялото ходиле. Айде, взимай нещо. Топката ли ще вземеш? Айде, баба, да и кой ще вземеш. Не захващай за мен. Не. Остави да седне сега. Пусни. Само Сега ще да я тупне оставя. напред. Айде, мамо, реши се вече на някъде. Не ще да ставам никаква, кажи. Ще бъда принцеса, кажи. Пусни я. Еми аз съм я пуснала, тя се е хванала за мене. Остави да искаш да се седне. Май ще Топката е седне, аз жълтата си е казвам. земя така. Защо? Фургонето майска. Толкова много неща. А сега да е. Да хванеме. Опа, Да не хванеме. покирна. Не фанали. Студия там. Мам. Книгата си. Ами, албума. Фотографка. Ама това не слушалки. Слушалки. Браво, мамо, браво. Това какво беше пред нея, макар. Браво. Я дай да ги сложим. Браво на бебето. Дари, Айде, Ти мамо, сложи дръж. уния детските, къде учение е купил. дари. Дръж, мамо. Дръж да. Така ли Петя се дръж? Да. Айде, хвани го. Айде, остави я. Остави Айде, да хвани. си видим какво ще си заиграе, защото тук ви само тормоза. Всичко, бабо, ще бъдеш. Това ще Всякакво. бъде спортистка, която ще умее да готви И да събира. и ще събира парите. Докторка, която ще събира парите и ще И да спортува. присажда сърца. И ще слага... И с компютър ще работи детето с всичко. Така работят докторите. Дари. Взимат парите и после на компютъра пишат фактурата. Песо малко правим, че не ви... Хубаво. Я, мамо, сега остави това. Хвани си питчицата и си Направи хвани. го вече. Айде, мамо. Да, пиши. Да, да. Отчупи малко да я питат, защото така само роли гак. То първата хапчица за нея се дава, между другото. Тя не мога да отхапе хапка. Че не можем да си почеш малко зъбите, ама тя не разбра. О, ще вас фотоапарат. Вика за малко. Не. Сега в колата 30-40 минути и нищо. Долу пред Бог. Няма